Вижте огромен брой неразтворени таблетки, задържани в дебелото черво. 76 годишен мъж търси медицинска помощ поради диария и подуване на корема през последните 4 месеца. В миналото е опериран за рак на ректума и има стеснение на червото в областта на операцията. Преди 2 години е започнал прием на таблетки калиев хлорид поради постоянно ниски стойности на калия в кръвта. Образното изследване на корема сега неочаквано открива силно раздуто дебело черво с наличие на около 500 чужди тела с еднаква кръгла форма в него. Колоноскопията потвърждава огромен брой таблетки в дясната част на дебелото черво. Таблетките формират голяма неразтворена маса, наречена фармакобезуар. Стесненият участък на дебелото черво е разширен с балон и таблетките са успешно извадени. След 1 година пациентът няма оплаквания и не се откриват таблетки в дебелото черво. И аз съм виждал неразтворени таблетки в червото, но не толкова много. Вижте моя случай отдолу в коментар.